Спука на водопроводна тръба предизвика свличане на земна маса и затвори за кратко пътя за курортната местност Бачиново. Вода и кал заляха за минути пътя и за около час преминаването беше невъзможно. Багер, пожарна и служители на общинската фирма по сигурността се включиха по отстраняване на аварията и почистването на участъка. Движението в двете посоки беше възстановено, до опашки от чакащи автомобили по пътя не се стигна. Районът в курортната местност е рисков заради активизирало се свлачище. Вероятна причина за инцидента е обилният сняг през декември и януари и натрупалата се влага в почвата.